Цяла седмица върви жесток скандал за подслушвания, за политика. Ще ви покажа обаче аз днес истинския скандал. Твърдя го съвсем сериозно. Истинския скандал не е това, което ви се предлага от журналистите, смея да кажа. Обикновено ви показваме педофили, показваме място, където и материали, където децата са жертви. Само че този път ще ви покажем самите деца, как общуват те помежду си. Как общуват те в интернет, където те са изключително свободни и се научили това, което явно ние сме пропуснали да им кажем, че е нередно и че не е човешко даже. Ще ви покажа в една мрежа, където те си задават въпроси писмено, но си отговарят с видео. Повторихме, не сме монтирали нищо, ние нищо не сме снимали. Просто взехме от тази тинейджърска мрежа части от техни разговори и трябва да ви кажа, спестихме ви страшно много от ужасите и гадостите между тях като общуване. Предполагам, че докато те правят тези ужаси и гадости, вие сте в другата стая, те са на компютъра и само една данна искам да кажа. 91% от децата в България сърфират в интернет. Това е изследване на децата в Европейския съюз онлайн и фокусира върху прекомерна употреба. Сега ще видите обаче как точно общуват, какъв им е езика, на какво се радват и колко знаят. Това е наистина скандала, според мен, на седмицата, а може би и на общия ни живот заедно. Професор Вучков след малко ще го коментира това, което ще види. Това е 4 минути и половина. Здравейте, чай, сестра ми, най-яката. Най-яката. Чпък, откъде си? Ние сме от Варна, що? Първо ми ***ви. Свиквай смисълта, кучка! Че ще говориш те на сестра ми? Ти няма да говориш те, защото ако те срещна прав, че ти навърля глава съм къс. Ами това за мен е едно много смотано същество и го мразя от дън душа. Някакъв с някакъв перчем ми се прави, ми се такова и ми се отваря тука. Да, аз съм Аскепем звезда. Всеки, който е чувал за Аскепем, знае кой съм. И всеки, който в момента гледа този клип и казва, че не знае кой съм, вече знаеш, аз съм Николай Попов. Запомни това име, кучка. Ще го поздравя с тази песен. И да ти кажа, аз не съм много малка, аз съм трети клас, пък чай четвърти. Сега на тебе ще показвам средни пръсти, що не може ли? Защото е много не съм малка. Ще ти говоря как си искам, Медуза. Айде, лягай, миличка. Да пресичам на червено и да се пия с по-големи от мене. Що, някакъв проблем имаш ли? Никога не съм правила нещо с някой за наркотици, но за пари. Ако искам наркотици или пари, вече ще ми го осигури майка, а други ставка. Ама ако искам и кой ще се събличат нещо по има ли? Айде като си толкова надъхан или надъхана, ще стагат да видим кой си анонимен селски пияч. Аз анонимен селски комплексар. С устата! Да. Ние не обичам да правя да се опитам. Ядри ли? Ядри ли да там едеш по човечо или да. Що в Америка, в най-яката държава? Боже, аз съм на 10, тя е на 8, как да знаем, ако не е голяма тайна. Откъде да знаем, ние да не сме зубари, като вас? Да. Значи не знам за колко тъп ме има. Ти разбираш, че през 1681. 1681, разбира се. Не съм чак толкова неграмотен. За пореден път ме питате кой е път пак Васил Левски, престанете! Пукнете като него, бе, пукнете!
музика. Ще търся, ще моля, ще прося за теб сега. Обичам те, искам твоите ръце. Обичам те да милаш моето лице. Ще изпея любимия си куплет от песента Ода за чалгата. Ой, това с руса коса, дали е мъж или жена, пипат го тук, пипат го там. Ази се казва този хипопотам, шампанско и сълзи, къв си бе ти. Ивана знае къде я сърби, с чипоно след бюст менгеме, отваря бира Мария без ръце.